Не, голям, ма не ми се стяга след това аванс. Ого, ти събра всичките драки. А? Събра всички драки. Това е широко. Да си го позволя. Ще има ли ти? Ще има. Правиш овчарска работа. Хубаво. Искаш да окипиш аз? Не, аз нямам тип, така че... Аз няма да го гоня, Румене. Застигни го това. Просто стой, аз не бързам много. Застигни го това с аванс. Не може. Това ли му е? А? Това ли му е? Не, може, но приятно не е нещо. Той се бъри. Обещавам последно. Браво, машинка. Това да не е туна. Да не мрежи, бе, брато. Видя ли какво прави? Искаш да се штракна. Вчерашни паламут. Така прави. Чая да махнем продуктовото позициониране. То вече се види. Ама да, хубаво ги рисувам, а? Добре, Това добре ли ги рисувам? Тък му си го направих на реката тук. Буквално го нарисува с един маркер. Ето бе, човек. Ето го. Това е зеленото и черно имам. Това е какъв цвят? Ето, това е Green Tiger. Патент. Искаш да го махна? Махни го. Ама дръж здраво. Искаш да снимаш?